Аллаху екбар, Аллаху екбар! Скъпи сънародници, искам да ви кажа, че сме тръгнали. Виждате, че съм изцяло заболена с тюрбан. Тръгнали сме на ифтар. Малко са закъснени, защото има проблеми с ориентацията с часовия пояс. Вие както знаете, аз съм духом и рухом в Истанбул. В Истанбул, да, и живее по истанбулско време. И въобще съм разбрала, че това време така напреднало. Но въпреки това ние отиваме на ифтария, ако го хванеме, ако ни дадат някаква храна, ще имате пряко включване там как протича ифтара. Ако обаче е свършил ифтара и няма за нас храна, какво да ви кажа? Искам да видите с каква броеница съм тръгнала на ифтар. Не просто така не подготвя. Ако е свършил ифтара и не ни дадат никаква храна, ние гладни и жадни, а според Корана на гладен пътник храна не се отказва, садака не се отказва. В този свят месец Рамазан, Рамадан, ако ни върнат без ифтар, честно ви казвам, кръвови сълзи ще пророна пред тази джамия. Чешма ще ми струят. Но се надявам да хванем някакъв ифтар. Така че от мястото на събитието ще имате кадри. Ако нямате от мястото на събитието кадри със самия ифтар, ще имате кадри от това как не сме получили ифтар и позорно се прибираме обратно. Уважаеми зрители, след проваленият ни ифтар, както виждате, сме в магазин за хранителни стоки, за да си набавиме храната, която трябваше да ни я дадат от името на Аллах, да я хапнем, за дето се вика молиците ни да бъдат чути и така нататък. Сега ще трябва да си я набавиме самички. Никакъв ифтар не видяхме. Аз трябва да купувам такова, между другото, памук. Колкото и да ме боли душата. Да видя къде има памук тук, хубав. До 50 грама, то е 70 грама. И той ще си взема. Колко струва то памук? 55 грама. Така, продължавам да ви уча как да се пазарувате ефтино. В Фантастико сме днес, ако не знаете. Памук от 50 стотинки. Много изгодно. Аз като символа на бедната интелигенция ви уча как да се пазарувате бедно. Днес сме из Фантастико. Памук 50 стотинки. Тук има намалени работи. Ей, знаеш, че аз трябва да купа на кучетата си такова. На кучетата, ако имате кучета, най-изгодно е да ги храните все такива фенери. Разфасовка в пилешки фенер. Погледнете колко е голяма и струва едва 1,96. А с нея можете, аз имам две кучета, можете поне 4 пъти да ги нахраните, ако слагате и ориз. Така че това е много хубаво да си го вземете, ако имате кучета. Аз за себе си храня, няма да взимам, защото съм на диета. Защото, както ви казах, си търся безплатна фитнес зала, на която да съм рекламно лице, и безплатен фитнес треньор, които после да се похвалят какво са направили от моето безобразно тяло, как дете се вика, от невъзможното е станало чудесното. Аз съм много лесен обект за преправка, тъй като съм много податлива на промяна към добро и съм с прекрасна анатомия, както на вас, това ви е добре известно. Още веднъж повтарям, да ме потърсите заедно с арабските парфюми Ajmal, на които мога да им стана продавач-консултант, ако ми подарят парфюм също така поне веднъж месечно. Или айде, ако не искат веднъж месечно, поне един от 350, аз ще им посоча кой имам. Ама и заплата да ми дават, нали, да мислят само с парфюмчето да минат. Така, какво друго ще си взимаме? Мюсли, например. Ние трябва да си взимаме само халяли на храна. В смисъл, никакво свинско и никакво животно, което се храни с мърша или убито по немюсулмански традиции. Аз не знам тия животни как са убити, които тук се лежат. Къде отиваш? На свинското? Не. Свинско не. Така. А какво? А дали да не взема на кучетата изварата? Това докато го изчакат да стане готово.
Сега ще вземем извара Манжаров от 2,89 кг. И с това кучетата ще се наедат, докато чакат да ми стане готов ориза с пилето, ще се наедат с извара. Боже, така, докато има тика на това мъки от две врата. Меко казвам. Отиваме да нагледаме нашата приятелка Селиха какво прави. Селиха! И аз няма да чакам един час това глупо пиле да стане готово. Ами сега ще видите какво ще се взема аз. Отново ще ви науча как може да се нахраните евтино и ефективно. Ей, тук има и такива радъци саламчета разни. Те не си мислете, че са от свинско месо. В тях няма месо. Това всичко е соя и пълен изкуственяк. Така че ако сте мюсулмани, не се притесняйте, че примерно това ще го ядете и купиш тук месо свинско. Ако обаче толкова, нали, сте примерни като мене, ще си вземете говежда пастърма. Ето, вижте, сурово сушено. Вижте. Говежда пастърма, сурово сушена има. Има и някакъв друг вид сурово пастърма. Сурово сушена пак е. И има говеждо месо вътре. Ако сте толкова вече примерни мюсулмани като мен, нали, а не като някои други дед въщенца. Има и телешка.